сега ще разберем в подробности какво точно ще представлява тук реконструкцията, кога ще започне и кога ще приключи. До мен е заместник кмета Евгений Крусев. Добро утро, господин Крусев. Кога започвате и с какво тук на Орлов мост? Добро утро. Започваме през тази нощ, когато ще бъдат поставени пътните знаци и указателните табели, които ще да предупреждават шофьорите за започващата реконструкция. Същинските строителни дейности започват в съботния ден, когато вече наистина строителните машини ще са на площадта Орлов мост и започват своята работа. Къде точно ще се затвори? Първоначално ще се затвори отсечката, която е от края на разделителната ивица, идвайки от Цариградско шосе до зоната на самото кръстовище, и в последствие вече следващите етапи затварят и самото кръстовище и подходите към него. Ще има ли момент от реконструкцията, в който ще бъде затворен изцяло тук участъка? Съответно, предвидили ли сте какво ще се случи? Участъка движение в посока Софийския университет Цариградско шосе ще има във всеки един момент, от всеки един етап от ремонта на булеварда, като за няколко дни ще бъде спряно преминаването направо от булевард Евогий Христо Георгиев през Орлов мост, когато ще бъде преасфалтиран и самия мост и самото кръстовище на булеварда. Какво точно ще се извършва? Защо се налага тази реконструкция? Се налага поради изключително тежкото движение, което преминава в момента през това кръстовище. Това можем да кажем, че е най-натовареното кръстовище в целия град. И поради тази причина настилката има своите деформации. Тя не е ремонтирана от 11 години и съответно нашата цел в момента е в този най-свободен от към трафик сезон да успеем да коригираме тези дефекти, така че след това преминаването да бъде по-спокойно и комфортно за хората. Освен настилката, друго ще се подменя ли? Не, към момента предвиждаме да се подмени само асфалтовата настилка в всички ленти за движение. Ще има ли нещо по-различно в настилката, която ще се полага? Новото, което предвиждаме специално за тази реконструкция, е, че ще бъде положена стоманена мрежа, която ще бъде поставена под износващия пласт на асфалтовата настилка и която ще има за цел допълнително да заздрави и да удържа асфалтовата настилка на изключително високите температури през лятото и тежкото движение, което минава тук. Наистина голям процент от автотранспорта минава тук през това кръстовище. Той ще бъде пренасочван. Гражданите могат да се информират за това от... Да, на сайтовете както на Столична община, така и на Центъра за градска мобилност, във Фейсбук, както и във всички медии ще бъде публикувана информация относно напредъка на ремонтите и етапите, през които той преминава. Първият етап, който започва в събота, автобусна линия 213 ще бъде с променен маршрут. Тя ще минава по булевард Цитняково, а в последствие вече с напредването на ремонта ще бъдат премествани автобусни спирки или ще бъдат променени други маршрути на автобусните линии. Кога очаквате да приключи тук ремонта? Може ли да се наложи удължаването му? При благоприятни метеорологични условия очакваме ремонта да приключи в рамките на около 2 седмици. Мисля, че строителите ще се справят, имат необходимата мобилизация, така че това да се случи, пак казвам, при хубаво време. И последно, до дни започва ремонта и на Монтевидео? Реконструкцията на булевард Монтевидео вече започна. Булевардът предстои да бъде цялостно рехабилитиран и разширен, така че неговият капацитет на практика ще се удвои. Там очакваме в края на октомври строителите да са готови. Благодаря ви много за този коментар. Това е от нас тук от Орлов мост. От утре сутрин събота започва и истинската му реконструкция. Към теб, Боряна.